Няколко десетки жители на Бяла Слатина блокираха пътя за Враца в знак на протест срещу лошата инфраструктура и нереализирания проект за изграждане на воден цикъл в града. Демонстрантите излязоха на пътното платно малко след 10 часа и спряха движението. Тогава напрежението между тях и полицията ескалира. Служителите на реда се опитаха да ги избутат обратно в страни от пътното платно. Чакай, не го молям. Спрете пътя! Значи няма такива! Не може да обичаме, не може. Протестиращите бяха категорични, че действията им са крайна мярка, до която са стигнали след като с години никой не е чул исканията им. По друг начин не можем да бъдем чути. Ние опитахме по всякакви начини, с мирни преговори, с подписки, с ходене до общината. Има десетки подписки, над стотици хора и никакъв ефект. Някои от протестиращите бяха дошли заедно с децата си. В кой век сме ние да нямаме канализация? Искаме по-нормален живот, искаме хубави улици, асфалтирани, не кал, не лок. Според протестиращите, проблемите с пътната инфраструктура и липсата на канализация съществува повече от 30 години. Има изготвен идеен проект за воден цикъл на града на стойност 40 милиона лева. Изграждането е стартирало, но не е завършено. Други 300 хиляди лева, заделени за преасфалтиране на 4 улици в Бяла Слатина, пък остават неосвоени заради обжалване на обществената поръчка. Наистина община Бяла Слатина не разполага със собствен финансов ресурс да ремонтира улици, в голямата си част от тези улици, и за средства за водопровод и за канализация. Враца заедно с Видин и Смолян е сред областите с най-бързо топящо се население заради преместването на младите хора в по-големите градове на страната.